И здравейте хора на YouTube, аз съм Димитър и днес се направи голяма простотия, като си забравих паролата в Gamer TV, но ще продължа в Killer Dimitar TV. Малко съм болен, извинете, простинал съм, може че малко странно, но giveaway ще го продължа, всичко. Тук съм определил победителя в клипа. И това е, абонирайте се за моя нов канал. И друго не знам какво да кажа. Да, и ще продължи, и ще определя тази уинъра, въпреки че пак го казах, ако някой не е чул. И тези, които не са успели да не се сърдят, защото може да има повторен giveaway. Ще има от първо до второ място до giveaway до 10 абоната. Пак ще чакам 10 абоната ми станат. Това беше от мен. Аз бях Димитър и